Водолази са извадили от дъното на река Москва два пистолета в близост до мястото, където беше разстрелян руски опозиционер Борис Немцов. Политикът беше убит с четири куршума в гърба в нощта на 27 февруари, докато се прибираше към апартамента си в центъра на Москва. На първия пистолет вече е направена балистична експертиза, но резултатът е показал, че това не е оръжието на убийството. Очаква се анализи и на второто оръжие. От разследващите органи съобщиха, че водолазите ще продължат да оглеждат дъното на реката в близост до местопрестъплението. Междувременно източник от следствието, цитиран от Интерфакс, обяви, че основната версия за убийството на Немцов на е дестабилизиране на политическата обстановка в Русия.